Аз живо здраво на всички, започва поредното изцеждащо каране септември месец 2020 година. Днес ще карам на територията на град Троян, ще обикалям върхове, водопади, пещери и диви местности. Не знам колко километра ще навърта, но ще са доста, с голяма девиация. Ще карам от Изгрев до Залез, колкото толкова. В момента изкачвам най-високия проход в България, проходът Троян Кърнаре, над 1500 метра над морска височина. Известен е още като Беклемето. Преди час и половина тръгнах долу от низината, от град Троян. До тук съм минал 23 км изкачване. Арката на свободата, сега ще видите. Ето го големия паметник пред мен, висок е 35 метра. Иначе самия проход Троян Кърнаре е дълъг 40 км, като 18 км е изкачването от тази страна и 22 км от Кърнаре. В момента се движа по маршрута Коме-Мине, между хижите Добрила и Козе стена. Време е да се спускам от 1600 метра надморска височина долу в Троян, където е едва 300-400 метра надморска. След това продължавам на север от града към други върхове, които са отново 1600 метра високи и към още доста забравени местности. Приключението продължава. Още два диви коня се присъединяват към стадото, т.е. аз и господин Стивън Сонора. Тагадък, тагадък, тагадък. Връх Жални. Тук минах последно на маршрута Коме-Мине. Бях много изтормозен, но сега съм свежарка. You and I, give me a fantasy that you are made for me. Препускам с вятъра, свободен като орел към Троян. Magical mystery, maybe I'll survive, and there is no escape in the wonderland. If only you will fly so high and touch the sky, only hand in hand. If only you and I. Малко заравняване. Сега съм на средата на спускането. Има маркировка, която трябва да следвате. Ето е и нея. Бяло-синьо, бяло-зелено. Дано не ми изкочи някой глиган на пътя, че стане здрава катастрофа. Maybe I'll survive and there is no escape in the wonderland.
Точно в края на спускането, преди да излезе на асфалтовия път Троян-Кърнаре, виждам тази ябълкова градина. Това ми е най-любимия плод. Никога не ми омръзва. В училище на времето ми викаха ябълкояд. Всеки ден бях с ябълка. Баба ми така ме е научила. Ето ме отново на асфалтирания Троянски проход. Той, между другото, зимата го затварят, защото е много труден за почистване. Има големи снегонавявания, това направо го затварят. Оп, живо здраво! След кратка почивка в Троян продължавам на север от града. Отивам към древната римска крепост Состра, след това към водопад Скока до село Калейца, след това по черни пътища към хижа Коман, оттам зарязвам колелото, отивам да намеря една пещера, след това взимам колелото и продължавам към Василов връх. Както и друг път съм казал, още съм до подкривата кружа. Много натоварен път между Троян и Ловеч. След малко трябва да се връщам по него. Маршрута ми тук продължаваше вляво към водопад Скока, но ще удължа с 10 км, за да стигна до крепостта Состра. Останките от крепостта Состра се намират до самия главен път Ловеч-Троян, до село Ломец. Крепостта е построена тук преди 2000 години. Част от нея е реставрирана, но част от детайлите са запазени автентични. Тук се вижда автентичните каменни блокове и по-нагоре модерно изработените. Така изглеждала. В момента сме на източната порта. Заслужава си да спрете тук и да отделите 5-10 минути за историята. Да си представите как са живяли хората, как са водили битки, как крепостта е била разрушавана, изграждана. Нови срещи! Връщам се по натоварения път обратно към Троян, след като се пренесах за малко в историята на България. Сега влизам в село Калейца и се отклонявам към лесно достъпния водопад Скока. След това хващам гъстите гори. Продължаваме напред. Това беше центъра на село Калейца. От селото са участвали хора в боевете на Шипка. Поклон пред тях. В селото също са действали едни от първите килийни училища в България, още по време на турското робство. До водопад Скока се стига много лесно от главния път, който минава през село Калейца. Само леко се отбивате вляво по един черен път и след 200-300 метра сте тук. Долу е водопада, водата е доста жбонясала, но все пак е студена и ще си потопя изморените крака. Айде надолу!
странджански мухички ме налазиха. Ето ме лице в лице с водопада. Измужих се от дерето на водопада и продължавам с изпълняването на мисиите. Следващата е хижа Коман или Коман, не знам точно как пада ударението. Този асфалтов път стига до нея и свършва. Оттам започват черните пътища към връх Василев, най-високия връх напред Балкана. Над 1500 метра. Бутам към хижа Коман нова. Зад мен в далечината е старата хижа Коман. Използвате за отбор за животни. Доколко разбрах, и новата хижа Коман не работи, но сега ще проверя. Карам по една доста буренясала пътека от хижа Коман към пещерата Цачкова дупка. Големи препятствия на пътя. Господин Стивън Соноро е моята патерица. Напускам територията на пещерата. Трябва да мина през доста джунгли и древоляци, да излезна на коларския път към Василев връх. Между другото сетих да кажа, че най-дълбоката такава пещера в България, тип дълбочинна като тази, се казва Колкина дупка и се намира в Понор планина. Спелеолозите са установили, че е дълбока над километър. И продължават да откриват галерии. Вътре имало помещения колко футболно игрище, както водопади и реки. Представете си какво се крие под земята. Цял друг свят. Напредвам към Василев връх, изкачих два баира с по около 100 метра денивелация, вече съм над 1000 метра надморска, върха е на 1500. Имам още драпане. На района става много красив тук. Последни метри по залез слънце, преди последния връх за днес. Връх Василев. Здраво напълнене. Слънцето се показа точно под облак като поръчка. Tell
Поредна порция бързо спускане започва. Там долу се намира и хижа Василев. След бързо спускане от върха, сега се спускам по асфалт към курортния комплекс село Шипково. Влизам в село Шипково. Както казах сутринта, ще карам докато не се стъмни. Тук под тази лампа ще завърша днешния преход, защото вече е пълен мрак. Остават ми още някакви километра от Троян. Измих си очите, напих се хубаво с минерална вода. Още нещо интересно за Шипково да ви кажа. То съществува повече от 400-500 години. По време на турското робство тук не е имало турско присъствие, затова доста хора са се заселвали тук, както и няма никакви малцинства и цигански махали. Преходът днес се получи точно както си го представях. Каране от сутрин до вечер. Изцеждане, разнообразни терени, разнообразни забележителности. Добре беше. Добра тренировка, добро натоварване и добро зареждане на душата. Пращам поздрави на моите приятели от Троян, Станчо и Боряна, които ме приотиха цели 2 вечери и помогнаха да направя това пътешествие. Това е за сега. Обиколките продължават. Ще се видим скоро в нови непознати територии на България. Ще ви представя непознатата България за пореден път. Живо здраво от мен и от my brother Стивън Сонора. Отиваме да почиваме.